Съдебен кодекс за хората, закон се одни и людеем, Кирил превежда на старословашки и нерелигиозни текстове, предназначени за гражданския живот. Методи му помогнал с превода. Това е произведение от правен характер, преведено е от гръцки, то регулира тогавашните граждански и семейни отношения в рамките на правните норми, предназначени за словашкото население. Това е било едно от исканията на княз Растислав до византийския император, да се приложат в Словакия добре функциониращи дизантийски правни норми. Оригиналният текст не е запазен, а само много по-късни, по-дълги и преработени преписи. Лингвистичният анализ на тези преписи разкрива, че този Старословашки съдебен кодекс е изготвен и въведен в ежедневния живот в Стара Моравия от Кирил и Методии. По-късно той е пренесен в България и Русия, където са открити много от неговите преписи, най-старият е от 13 век, това е един сборник от закони за нуждите на Еморавската империя, която се основава на вътрешното обичайно право, но в същото време съдържа правни норми, използвани в Византийската империя, които от своя страна следват древното римско право, смятано по това време за връх на европейското право. Закон Сеодни и Людеем съдържа 32 правни члена и разпоредби които описват противообществените прояви и в същото време посочват колко и какви наказания трябва да бъдат наложени на нарушителя. Честото наказание тук е, например, отрязването на носа.